всички, аз съм GTX и добре дошли отново в канала ми. Ние сме пак на поляните, както винаги. И днеска, както ви обещах, ще правим повече скокове. Първият скок мисля да е тук. Сега ще намерим материали и ще започнем да го строим. Сега да почнем. Приключихме с скока. Ето го. Горе-долу. Добре. Малко го намокрихме. Но ето там идва буря. Малка. Ще го намокри още по-добре. Сега ще направим другия. И с колелото ще ги минем и двата да видим как се получил. Сега го почваме. Направихме единия. Сега ето го и другия. Засипахме го, между другото, тук имаше един много голям камък. И сега го направихме на скок. И сега ще се засиля ето от там някъде. И ще скоча този и онзи там. Сега да се включим на камерата. Значи след като скочих двата скока, ето как го другия, се сетих дали ще ни стигне времето въобще, защото нали там буря. И се чудех дали ще ни стигне времето ето така. И да направим тук един вираж. Не имаме проблем. Нали от тук минаваме към виража и директно към скока. Не имаме проблем, защото няма пръчки. Има един вариант да отидем до гората. Но до гората не искам да хода, защото там нали, са дивите прасета. А иначе там има много хубави пръчки, които съм ги събрала, ама няма да хода, защото ме е страх. Така че сега тук ще потърсим някакви пръчки и ще се видим, когато вече ви покажа какво сме събрали.
И исках да ви покажа това. Амортисьора ми е спаднал. Отпуснат. И това е малко лошо, но имаме добра новина. Ще събирам пари за нов въздушен амортисьор, така че да. Може би след няколко месеца вече съм с въздушен. Трябва да сменям педалите. Между другото, преди няколко дни бях скочил един голям скок и ми се опря ето тук и това желязо се беше изкривило цялото и това се беше изкривило цялото и малко го бях чупил, но го оправихме. Сега ще трябва да купуваме евентуално след няколко дни, ще трябва да купуваме нови скорости. Ще трябва да го заведеме на Чичо доктор да го прегледам. И да, сега, между другото, като цяло виража изобщо не е готов, дори не е започнат. Но този скок е горе-долу добре. Сега като завали дъжд, ще го поизмия малко и ще го направя да е по-здрав, така че това ще е хубавото. И да, сега ще покарам още малко и мисля това да е края вече на това видео. И евентуално след няколко дни ще може пак да снимам, но ще след доста време, защото го дават да вали и това е много лошо, така че да знаете, че поне половин седмица няма да мога да снимам. Това е всичко от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайк, subscribe, напишете коментар и чакайте час 4, когато ще правим нещо друго. Ще правим новите скокове и ще довършим този път наистина виража. Така че, айде, чао-чао!